знам. Ау! Infinity Fight Club. Окей. Аааа! Това е ръкопашен бой ли бе? Добре бе. Така. Добре бе. Айде бате! Тука съм господ бе! Тука съм господ като ви казвам! Ох, фак. Фак. Тука ме ритат 50 човека. Умирам! Фак, си ритаха бе. Аз бях първия, който умря. Защото съм господ. Така. Алелуя! Фак. Ох, ама те удрят по затрима. Не! Не паднах! И аз паднах. I can walk on water, I can fly. Fuck it. Ще банна и теб. Оооо! Монстър иска да ме банне. Добре, монстър, пробай се. Така. Nice try. Мале, то тука няма да има убийства, те повечето парат като... Виж ги бе. Е, добре не, как ще мирите така? Ах, твоята кожа... Охо, охо. Така, така. Аз съм с нула убийства, защото съм убих. А сега, е сега ще видите. Само ми елате един по един. Само ми идвайте един по един, а не по 100 човека. Така, първата жертва... Е, кой? Кой? Къде? Ох, тука са трима. Тука са трима, фак. Къде ме пратихте вие, бе? What the fuck? Мале! Човек, ти ме пратиха да си бера лайката да си бера. Аз не мога да направя едно убийство. Размазаха ме. Да, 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 да! По 90 човека! По 90 човека! Пак убих един! Убих един! Поздравления! Моля, вашите аплодисменти! Така, аз убих човек. Нали така? Я да видим. Не, все още не съм убил човек. Илянка! Ело тука! Ело! Те поне мога да те бием. Не, фак. Фак, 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 фак! Ритът ме! Бъбреците! Помогли ми! Така, тоя пич го изпратих да бере лайка надолу. Така. Къде са? Къде има други? А, мене ме удря невидим човек. Мерси за чера, бро. Лъв за теб. Добре, аз направих едно убийство. Моля, бурни аплодисменти. Така, почвам да ги топалкам. Почвам да ги топалкам. What the fuck? GTA, не, грабне си бъгава игра. Не! Половин час замахва. Мале като ще ти фръсна една просто... Две убийства, така. Това първи е нашия съседен, мале, и не мога да го настигнем. Ти човек, колко убийства си, бе? Не знам, бе. И не ме интересува. Господин независим. Чай са. Ох, той е наша... Уууууу! Добре, тука им сипах. Тука им сипах много яко. Аз съм на килстрик в момента. Така. Така. Не трябва да губя килстрика си. Не трябва да го губя. За тази работа с чакам тука на мидъла. Оу, фак, оу, фак! 59 000 човека! Заповеда! Мале, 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 какво стана? Мерси на чирите, пичове, лъв за вас! 7 кила! Мале, е това е! Влязох сега! Е, сега влизам! Почва ги! А почва ли веднъж? Няма спирка! Оу, фак, паднах! Ами... Спрях се. Поне ще падна ли на меко? Ами горе-долу, как си Shadow? Брат! Зле съм. Асфалта боли. Както гледаш, падам от високо. Първи ударих!
кайма. Пфф, това пич го пратих да си бере лайката. Ау, това ми хареса. Оу, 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 полека. Оу, oh, я. Yeah. А така, подкреплението пристига. Отново съм на килстрик. О, фак, пропуснах. Хелп, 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 не, не. Оу. А, намекичко във водата. А така. Е, точно до водата пътях. Фак. Камите суасайд, как? Нали ме путна? Оф. Оу, я. Бъгавщините. Чай сега, не мога да прочита сега, брат, чакай. Ой, Лянка! Кой си ти, Фархекс? Фархекс! Първи те ударих! Не, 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 не! А, не падна ли бе? Добре, бутнах го! Мисля, че го бутнах заедно с себе си! Мисля, че го бутнах заедно с тебе си! Така да видим. Асистент! Май съм го асистент обаче само. Не мога да мръдна! Не мога да мръдна! Знаеш какво е да те ритат? Хиляда маймуна! Аз вече знам какво е. Гледай, гледай, гледай! Аре, не! Добре, умря. Разгеле. Шибът ти... Илянка! Бебе, no more. 12 убийства. О, да. О, да. Така. Така. Бъбреците. Ле-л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 е
Рекординг. Най-накра... Леле, заедно с тубичката скачам. Така. Така. И сега! Тук идва партията! Партията на свободата! Изхвърляме всички палъци. Ох. И аз умрях. Убил съм мърдъра, не знам как. You are the power play. Оу, да! Стънтърче. И дем! Пак! Сако ме камин е суасайт, направо се съм убивам. Бутнаха ме! Това е баба го видя. Я. Сам убил съм се! Ами добре игра! Ти си толкова тъпа, че нямам думи! Дори не мога да скоча! Абе, това пич, как се катериш, бе, монстъре? Ти да не си Спайдърмен, бе! Паси! Такъв застанал и не мога да падне. Това пич, лети! Лети! Имаме Супермен! Oh, yeah. Помогнете ми те! Не! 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 А! Фак! Кабинки ли ще има? Не, не, няма да има кабинки, спокойно. Оле, мале, как скочих? Как скачам така като изрод? Не, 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 не! И пак ще ме самоубие! Но като офи за теб е, брат, не го почетох. Мерси за лута, лов за теб! Я да видим. Няма да изписа. Ох, има още 40 секунди. 40 секунди мъка. Мале, е баси, боя стана тука. О, фак. Не! И пак ме бутна неговата семка! Аааа, Титаник! Дувц! Обаче все още аз съм на върха. Няма лошо. Няма лошо. Просто няма по-мощен от мен на тия битки, нали знаете? Гъри, къде ме прати, бе! Дори не целеше мен! Дори не целеше мен! Целеше другия!
И сега пак ме е само... А не, добре, този път ме уби. Прекрасно. Дент и... Мач уинър. Айде.